българите с проблемен сън имат и по-нездравословни хранителни навици. Имах навика много да си цъкам на телефона. Опитвам се това да го премахна, защото определено пречи на съня. Даже и по време на самото състезание тази преумора е от липса на сън. Предстои да ви срещна с една от най-ярките звезди в българската художествена гимнастика. Тя е световна шампионка, медалистка от европейски първенства и едно от най-обещаващите имена в спорта. Пример за талант, упоритост и дисциплина. А извън залата впечатлява със скромност и усмивка. Тя е харизматичната Стиляна Николова. Здравей, Стили! За мен е огромно удоволствие да ми гостуваш днес. Подготвила съм ти много интересни въпроси, но преди това искам да ти направя от сърце един подарък, една възглавница за много сладки шампионски сънища, която да ти донесе още повече успехи и медали. Заповядай! Много благодаря. Много е интересно, че ти си родена и израснала в Египет. Моля те, разкажи ми какво беше детството ти там и как дойде в България? Първо искам да благодаря за поканата. За мен наистина е удоволствие да съм тук. Да, родена съм в Кайро. Семейството ми са се преместили там преди 30 няколко години и аз реално съм родена там и съм израснала там. В къщи се говори само български език, гледа се само българска телевизия, така че винаги съм искала да живея в България, но съм щастлива, че имах възможността да видя и друг свят. На колко години беше, когато дойде тук? На 13. На 13. Имаше ли трудности в началото в адаптацията? Беше ли много различно или възможността да прекараш първата част от живота си в такава държава всъщност ти е помогнала да се адаптираш? Бих казала, че по-скоро в началото ми беше много интересно. Първо, че живея сама. Второ, че съм в родината си, най-после в България. И ми беше много интересно. Вече по-нататък дойдоха по-тежките периоди, когато ми се искаше да съм близко до семейството. А те останаха там, те живеят Да. там. Предполагам ти липсват, но пък е хубаво, когато успявате да се съберете. Да. Как се развиваше като спортист в Египет? Какви бяха навиците ти за сън тогава? Каква е разликата? Разкажи ми повече каква е разликата в спорт между Египет и България. Като се преместих в България, спорта дойде съвсем на първо място и много по-професионално започнах да тренирам. От гледна точка, че преди това първата ми треньорка всъщност е сестра ми. Също много интересно. И всъщност тренирах с нея и ходих паралелно и на училище и нямахме толкова много време за тренировки. Последните години тренирах към 4, максимум 5 часа, но в никакъв случай повече. Докато сега съм се отдала напълно на художествената гимнастика и тренирам по 8 часа на ден. Това винаги много ме е впечатлявало, защото като човек, който също идва от спорта, свикнал да изразходва с батерията си за 2 часа или 3 часа на стадиона, винаги е имал едно сравнение между двата спорта. Единият колко е динамичен и всъщност изглеждало, че тренираме много по-малко в сравнение с вас, просто защото е за много по-кратко време и всъщност това буди огромно уважение от всички спортисти, колко много дълги часове прекарвате вие в залата всеки ден, което е страхотно. Как се расте в семейство на спортисти? Твоята майка също е била твой треньор. Имаше ли строг режим като малка или всъщност това ти е помагало повече? Много повече ми помагаше. Не сме имали някакви строги режими. Винаги са ми казвали, че ако искаш утре да спираш, нали, винаги много са ме подкрепили и съм много благодарна за това, защото това много ми е помогнало в спорта. Майка ми всъщност сестра ми беше моята треньорка, а мама само помагаше при кризисни ситуации.
Но да, и баща ми също е треньор по футбол и като цяло усещам една подкрепа от цялото семейство. Това е много важно. Аз също идвам от спортно семейство и ти каза нещо много важно. Ако искаш утре да спреш, спираш. Това ти дава една свобода и това, че ти сама взимаш решенията за твоя спортен път, за това, което искаш да правиш, за твоята кариера, е от изключителна важност и е много силен момент. Защото има много, много спортисти, които не си дават сметка, че са правили нещо заради родителите си и когато родителите им са казвали, може би е момента да се спре, те са спирали. Да. Но когато е оставено в твоите ръце, всичко е много по-различно, много по-различно. Как спиш преди състезание? Дай да си поговорим за съня, което е моя любима тема. Различава ли се режимът ти на сън и почивка по време на подготовка в сравнение с състезателния период? Ами бих казала, че се различава, защото в подготвителния период тренировките са в фиксиран час и започваме в 8 сутринта, което сутрин ми е доста трудно да ставам толкова рано, но се налага и съм свикнала с това. Докато в състезателен период много зависи кога точно ще започне състезанието, ти кога точно ще играеш, защото все пак има жребий, който определя в коя група ще си. Ако си в първа група, пак ще се наложи да започваш много рано. Обикновено състезанията започват към 10:30, но преди това трябва да се гримираш, да си оправиш косата, да отидеш да се загрееш предварително и това отнема доста време и пак ще трябва към 8 часа да си в залата. Но Има ли фиксирани часове за отделните групи? да, Има ли брой хора в тези групи или зависи от колко участника има на състезание? Зависи от състезанието, Да. разбира се, но Горе-долу? горе-долу към 20 на момичета сме в група. Но със сигурност знаеш, че ако първия ден си в първа група, втория ден ще си втора група, защото се сменят групите. И съответно втория ден ще си най-рано от 12, което също е много добре. Това си е супер. А трета група има ли? Ако се паднеш трета и четвърта група, съвсем се наспиваш. Там да не отиваш пък много късно и после... Има ли проблем? Най-късното състезание, до колко часа ти е било? Имахме едно световно, където финалите започваха в 9 вечерта, мисля, че. Но аз нямах проблем с това. Малко ми е по-трудно по-скоро да се раздвижа сутрин, отколкото вечер. Колкото вечер, да. Нощна птица. Аз също, знаеш, и в атлетиката, в тази верига Диамантена лига, която е най-комерциалната и там най-трудно е човек да пробие и да участва. 200 метра спринт беше в 21:50 програма, 10 часа, което е брутално. И аз познах много спринтьори, които, например, силягаха в 8:30 и съм тренирала с такива и винаги ги базиках и казвах, хей, сега ако ти стигнеш до Диамантената лига и трябва да бягаш спринт, който е толкова кратък, как ще го направиш това нещо? И винаги много съм страдала, защото при нас, заради краткостта, реално и динамиката на спорта, произвеждаш толкова много адреналин, че после няма заспиване. Гарантирам, че при бягане в 10 часа вечерта, след това знаеш, разпускаш автобуси, трябва да ядеш, дори най-нормалните неща, колкото и бързо да се прибереш, да си легнеш, е много тежко. Най-ужасното нещо, извинявам се, Не. на това състезание беше, че след като ти свършат финалите толкова късно, почти 11 часа, някои момичета на следващия ден бяха в първа група и трябваше в 10 часа да са готови да играят. На теб коя ти е любимата? Може би по-късните, трета, четвърта. Трета, четвърта, да, за да можеш да се разсъниш сутринта, да си минеш целия ритуал. Ритуал си е, нали? Подготвянето и гримирането преди състезание. Не бих казала. Не те ли успокоява? Не е ритуал. Супер. Защото за много хора е такъв ритуал за успокоение, за късмет, нещо да се почувстват. Ние сме и жени. Това за нас много често е така най-сериозното гримиране и излизане пред хора. Не обичам. Аз като бях малка, бях много суеверна. Примерно, ако днес съм отворила прозореца с дясната ръка, утре задължително пак трябва така да направя. Нали, за състезанията говоря. Да. Но с времето разбрах, че това ми е само в главата и
спрях се едно да си вкарвам такива неща, защото ми пречат. Те разсейват. Да. Да, да. Това ли? Я ми разкажи още някоя суеверие. После аз ще ти разкажа моите. Аз имам много странни суеверия, защото номерата на колите, които са от 4 цифри, са като резултати в леката Да. атлетика. И аз познавам хора, които отивайки към състезания, ако не видят определен номер на автомобил, Да. който е добър резултат в тяхната дисциплина, значи край, нищо няма да се случи днес. И това са едни такива ограничения ментални, които Да. си правим. На мен ми се случи преди първата ми олимпиада. Една пуста котка всеки ден минаваше пътя пред колата. И аз всеки ден спирам и чакам някой да мине и ще закъснея за тренировка и се стресирам. И това нещо продължи, докато един ден аз не реших да обърна нещата и да си кажа, може би пък точно тази черна котка да ми е на късмет Да. преди първата ми олимпиада в Атина. И в момента, в който си го помислих, повече не я видях. Но иначе всеки ден преди това, аз съм вече стегнала съм се първата олимпиада, ще пътувам, ще ходя. И тази черна котка ми минаваше всеки ден пътя. Ти каза за с коя ръка отваряш, затваряш прозорец, това е ново за мен. Ами не, това не ми се случва, просто го дадох като пример. По-скоро аз на едно от състезанията забравихме, че трябва, нали, забравихме червило да сложим. И аз играх без червило и беше много добро състезание. И оттам нататък казах, че аз червило няма повече да си Никакви сложа. червила, така е, така е, така е. И така до края на годината изкарах. На следващата година не си слагам червило. Лошо състезание. Викам, край, трябва да сменим, значи. Не е това. Сменяме. Сменяме. Не работи вече, слагаме другото. И така си измислях някакви Да. глупости всеки път. Аз мисля, че всички го правим и е много човешко и когато като спортист си толкова често под такова голямо напрежение, тези неща някой път си помагат, защото те развличат и ти отвличат Да. вниманието. Разкажи ми за първата ти олимпиада. Сега в Париж ли беше първата ти олимпиада? Да. Кажи ми какво усети преди заминаването? Ами, бях много развълнувана. С нетърпение очаквах това събитие. Помня как гледах откриването. Бях сама вкъщи и само не можех да повярвам, че аз ще бъда част от това уникално нещо и определено бях много щастлива. Това е много хубаво. Там успя ли да спиш добре? Защото Да. аз на първата си олимпиада не мигнах. Да, Но както спах. разбрахме, аз явно съм имала доста проблеми с сънят и може би за това стоя тук в тази позиция днес и си говоря с хората за сън. Да, добре спах. Другите казваха, че не са им толкова удобни леглата, но на мен О, картонните легла. Да, на мен не ми пречи това на съня. Човек като си спи добре, Си спи навсякъде си спи добре. навсякъде. Между другото, леглата бяха картонени, но матраците не бяха толкова лоши, поне тези в Токио. Мисля, че те са горе-долу, нали, има някакъв стандарт, което, каквото и да си говорим, е по-важното, защото за мен е много по-важно какъв е матрака, отколкото какво е леглото. Аз чак след състезанието реално усетих колко е неудобно леглото. Значи, картонните легла не са препоръчителни. Да, в със случая. сигурност. Аз си спомням преди Токио и когато започна Токио, това беше най-голямата новина и като пристигнахме в Олимпийското село, никой не ни пита как сме, какво сме, що сме. Тогава беше все още и COVID Да. времето. Всеки се интересуваше и всички журналисти искаха да правим видео, да изпращаме някакви неща и да ни снимат в стаите с въпросните легла. Значи тези легла бяха хит на тези Олимпийски игри, наистина. А къде е било най-далечното ти състезание като държава, като дестинация? Може би Азербайджан, Баку. Значи не е имало джетлек, т.е. аз пак щях да те попитам, и там ли не си имала проблеми с съня? Ходила съм на лагер в Америка. Ето. А, Там как се справи с джетлега? Без проблем, защото ние кацнахме при вечер и трябваше да легнем да спим. И то ми беше супер. По-скоро на връщане, понеже пристигнахме към 12 на обяд пристигнахме и аз не издържах и си легнах да спа и това беше Развали най-голямата грешка. Да, но иначе
ако не бях заспала, може би после нямаше да имам никакъв проблем. Сега идва ми на ума още един много интересен въпрос. Защото си спомням в моите тренировки или примерно състезания, но нека да кажа тренировки, когато не бях доспала, имаше едно такова много интересно, все едно напрежение и жужене на нервната система. Все едно чуваш един звук, който е изключително уморителен и който за мен беше сигнал, че аз не съм се наспала, че съм уморена, че трябва много да внимавам. В твоята работа, в твоите, като работа, разбира се, им преди тренировки, в твоите тренировки, кой е сигнала, че ти не си се наспала и не си отпочинала? Понякога ме боли главата, когато не съм се наспала и като цяло си усещам цялото по-отпуснато, но както и ти каза, това е сигнал, че трябва още повече да се стегна, за да предотвратя някаква травма, защото не мога да си Нямаш право позволя. на грешка. Да, наистина. Закусваш ли преди тренировка? Закусвам, да. Обичам да е нещо лекичко, но също и да ми даде някакви сили все пак за самата тренировка. Да, това е много важно с толкова дълги тренировки, толкова интензивни, наистина трябва да приемаш неща, които да ти дават постоянно някаква енергия. Да. Това е много важно. Аз също винаги съм закусвала и то си остана навик и до днес, че не мога. Ако не закуся сутрин, като стана, започва да ми става лошо. А пиеш ли кафе? Да. Сутрин? Супер. Но това с тренировката в 8 часа е много интересно. Явно си свикнала и наистина успяваш да се нагодиш и да се подготвиш. Кажи ми, имаш ли твои лични ритуали преди лягане, които да ти помагат да се чувстваш по-спокойна, по-уверена? Какво правиш преди да си легнеш? Нищо конкретно, само единствено всяка вечер си казвам една молитва. Това е много хубаво. Това си един прекрасен ритуал. А четеш ли, гледаш ли телевизия, цъкаш ли си на телефона, както се казва, или се опитваш да ги избягваш? Имах навика много да си цъкам на телефона. Опитвам се това да го премахна, защото определено пречи на съня. И обичам също така, се опитвам сега да се накарам повече да чета точно преди сън. Бих казала, че е много полезно. Да, и много успокояващо, много хубаво. Аз много обичам да си чета и като заспя нещо от някъде да падне, да ме удари и да каже, аз съм заспала. Много е хубаво и мисля наистина, че с времето всички започваме да си даваме сметка, че тези телефони, тези екрани ни събуждат, стимулират ни, не могат да ни накарат да се отпуснем и виждам, че все повече обръщаме всички внимание на това. Опитваме се да намалим телевизията, да не заспиваме с дистанционното в ръка и се връщаме обратно към четенето, което е прекрасно и аз си спомням, моите родители така заспиваха. Така че и ние се вървим натам и мисля, че се опитваме да намалим толкова вредните екраните, особено преди заспиване. С iSleep направихме едно национално проучване за съня на българите и установихме, че 60% от българите, които оценяват съня си като непълноценен, изпитват близо 2 пъти повече тъга и тревожност и 3 пъти повече гняв спрямо тези с безпроблемния сън. Ти как се справяш с тревогата и стреса? С опита, със сигурност успявам все повече да си овладявам емоциите. Давам си причини да съм щастлива, защото аз се считам за щастлив човек. Имам семейство, имам покрив, имам храна, имам работа и мога да правя това, което правя. Какво повече ми трябва и просто си напомням тези неща и успявам така да балансирам. Ти казваш нещо, което продължава да резонира вътре в мен и ще го запомня и ще ти цитирам. Давам си причини да бъда щастлива. Това звучи толкова зряло и толкова хубаво, защото много често ние си казваме аз ще бъда щастлива, когато постигна еди какво си, когато имам нещо, когато достигна там, където искам да стигна и много пъти забравяме, че всъщност щастието е в малките неща, в малките моменти, в мъничките камъчета по пътя.
които сме подритнали, защото ние сме си мислили, че когато стигнем някъде или стигнем до нещо или имаме нещо, тогава ще бъдем щастливи и се разочароваме, че не сме. И ще го запомня. Ще го запомня това, което казваш, защото звучи много зряло и много хубаво. Благодаря ти за тези думи. Имало ли е моменти при теб, когато липсата на достатъчно сън се отразявала на представянето ти на състезание или на тренировка? На тренировка със сигурност, но пак идва волята и желанието и така мобилизацията да се събереш и колкото се може по-малко да направиш, но качествено. Върху това ли пада фокусът ти в тези моменти? Казваш, окей, ще го намаля, ще го направя качествено. Как успяваш да спреш мисълта вътрешно, че нещо не е наред и че нещо има днес? То не е точно да го намаля, да намаля грешните опити, за да не... Общо взето в главата ми е свърши си по-бързо работата, за да отиваш да спиш. Да. Това ми напомня, като бях малка и ставах за училище. Ми беше много трудно да се събуждам. Всеки път така ставах с това обещание. Хайде, ставай, отиви на училище, че после като се върнеш да можеш да си поспинкаш малко. Да, така си се успокоявахме. И това го има и в спорта. Спомням си на Белмекен, когато сме били на лагери. Там е много трудно да се става сутрин заради височината. И по същия начин и аз се успокоявах и си казах, окей, хайде, стани сега и после пак ще поспиш. Там знаеш, че и между тренировки се спи по всяко време, в момента, в който затвориш очи. Да, постоянно си заспиваш. И така си се успокоявахме винаги. Добре, разкажи ми, какво е първото нещо, което правиш сутрин? Как започваш деня си с настроение? Много интересен. Много интересен. Каза, че в 8 си на тренировка, значи от 6:30 до 8 как вдигаш настроението? С хубава музика. В колата си пускам хубави музики и с това си повдигам настроението. Ставаш, закуска, кафе, музика и тренировка. Това ми звучи много познато и мисля, че работи. Работи винаги. А какво място заема почивката и възстановяването в твой режим? Знам, че звучи нелепо от устата на един спортист, но какво за теб е качествена почивка за тялото? Сън, тишина, време с близките, излизане, шумотевица ли? Как си почиваш истински? В принцип, аз съм човек, който обича да разнообразява, но мисля, че най-хубаво си почивам, когато е тихо около мен или когато съм с близки хора, но не някъде навън, а по-скоро у дома и разбира се с хубав сън. Обичаш по-спокойните ситуации? Обичаш ли да си сама? Защото често спортистите сме, как да кажа, се чувстваме много добре в собствената си компания и не сме се чувствали самотни в някакви дълги месеци, моменти на подготовка или когато не сме могли да имаме до себе си приятели или семейство. Бих казала, че в различните периоди го усещам по различен начин, но да, обичам да съм сама със себе си и се чувствам комфортно. Разкажи ми, какви уроци от спорта носиш със себе си и извън залата за баланс, здраве и живот като цяло? Какво би посъветвала нашите зрители? Какво могат да научат и да прилагат? Бих ги посъветвала да не се отказват и че тежки моменти, периоди, дни, понякога месеци има и се преодоляват само с упоритост и с желание. Да се хранят правилно, защото това много помага за енергията, която трябва да дадеш и да си помагат. Какво е твоето отношение към храната? Нека сега да разбия малко митовете, че гимнастичките не ядат само въздух. Определено вече това изобщо не е истина. Нали? Това е един мит. Да, било е така едно време, но определено сега с сегашната гимнастика ние няма да издържим, ако не се храним правилно и не се храним добре. Следи се това как изглежда гимнастичката, следи се фигурата, но правилната храна може да ти позволи да ядеш в добро количество, но също така и да изглеждаш хубаво. Понякога обичам да си готвя, да си правя някакви неща, да експериментирам. Какво обичаш да си правиш? Правила съм си сьомга, пиле, обичам и сладки картофи.
Ох, и аз много обичам. А откъде взимаш ли от интернет рецептите? Аз, например, виждам в социалните мрежи нещо и веднага запазвам и си казвам до вечера това ще си направя. И някой път наистина правя някакви неща от тези, които виждам, защото а, е вярно, че се храним и с очите си Да. и като видя нещо и страшно много ми се прияжда и съответно имам една колекция в телефона от запазени видеа с рецепти, И неща, аз които така. да, Да. неща, които много искам. И е много готино, защото като ги видиш и като си ги запазиш и все едно наполовина вече си ги направила. Ами да, имам и аз такава колекция в телефона си. Иначе съм си записала и някои други рецепти в едно тефтерче. А, Понякога просто каквото има в хладилника го взимам и сама нещо Да. изобретявам. Точно. Сега напоследък много се радвам, че има едни такива толкова простички рецепти с просто едно арабско хлебче или лаваш, Да, яйца, извара, котедж чиз. да. И наистина, като че ли много се развихме в тази посока и аз много се радвам, че и ти каза нещо много хубаво. Дадох си сметка и информацията в спорта, изобщо колко се е развила и как тези митове за хранене или нехранене преди време, за това колко ограничаваща била думата диета. Сега нашите поколения разбиха този мит. И всъщност това, което казваш ти е вярното. Ти можеш пак да влезеш в критериите и да си свършиш работата и да изглеждаш добре, тъй като наистина в гимнастиката е много важен този фактор как изглежда гимнастичката, докато в атлетиката аз съм се състезавала и с момиченца с шкембета, както се казва, но са били бързи. Това е било водещото. Докато ти казваш много хубаво, че когато ядеш правилно, няма нужда да се лишаваш или ограничаваш, защото тази енергия на теб ти трябва. В този ред на мисли, позволяваш ли си сладко, обичаш ли сладкото? Какви са твоите изкушения? Сподели с мен. Обичам сладко, разбира се. Ам, Гледам да го ограничавам. Примерно, веднага след тренировка нещо малко да си взема или преди тренировка, по-рядко преди, защото сутрин не ми се яде толкова много. И се опитвам да го спра вечерно време, защото тогава най-много ми се яде, но Да. не трябва. Точно когато не трябва Да. на човек най-много наистина му идва апетита. В това проучване на iSleep, за което споменах преди малко, установихме, че българите с проблемен сън имат и по-нездравословни хранителни навици. И обратното, съответно. Те са близо 2 пъти по-склонни да хапват късно вечер и близо 2 пъти и половина по-лесно се подават на емоционално хранене, което пък е една съвсем друга тема сега, ако засегнем това. Ти имала ли си моменти, в които си усещала, освен това, което казваш за сладкото, връзка между храненето и съня? Опитваш ли се да издърпаш последното хранене? Колко си лягаш, между другото? Нека да започнем от края. В колко обичаш да лягаш? Към 10. Към 10. Това е супер период за лягане, защото ти хващаш нали знаеш, хващаш най-важните часове от съня, в които започва така наречения реперинг на тялото, всичко се възстановява, всички системи работят, всички хормони се произвеждат, мелатонин също и това води до един много качествен и хубав сън. Значи от 10 спиш до 6:30. Това е златният стандарт, така да го кажем. Супер, но по принцип в почивния ден мога да спа от 10 до 10. От 10 до Нямам 10, проблем. това е супер. Това е супер и тялото е ново, буквално. В колко вечеряш вечер? Успяваш ли налага ли ти се или хапваш леко? Налага ли ти се да издърпаш вечерята? Даваш ли сметка за това преди да отидеш да си легнеш да спиш? Малко ми е всеки ден различно. Мгм. Но понеже сега тренирам на една по-дълга тренировка и свършвам към 3:30-4, понякога съм много гладна след това и направо към 5:30 хапвам и после няма нужда пак да ям, защото аз вече съм се наситила. Мгм. Понякога, когато не съм толкова гладна, ми се случва и към 6:30 да ям. 7. Да. Това е супер. Значи ти вечеряш доста рано. Предполагам си била в Испания Да. и не знам как се справяш там с вечерите. Те обичат да хапват към
9-10 вечерта, Да. което за мен винаги е пагубно. Аз вечерях по някакви нормални, стандартни, нека да кажем, часове, но откакто съм майка, усещам, че трябва да нагодя моето време за вечеря по това на детето и то трябва да бъде по-рано, ако искам и Да. той да си легне по-рано. И е много странно и в момента и аз се опитвам да вечерям поне 6:30-7, което ми изглежда супер странно, но пък мисля и аз, че е по-здравословно. И така успяваш да направиш един фастинг или прозореца, в който да не Да. приемаш храна. И отново стигаме до там как професионалният спорт води до един перфектен режим, за да може ти да си наистина в оптимално здраве и форма, което е наистина прекрасно. Има ли храни, които избягваш, защото биха попречили на почивката ти? Или, както каза някой път по време на тренировка или нещо, има ли храни, които избягваш като цяло? Мазните храни, фастфуд. М, Преди нямах никакъв проблем да ги ям, чувствах се добре, но нещо наскоро така се беше случило, че ядох някакъв бургер, който беше доста мазен. И после усетих една тежест и не ми беше добре. Беше ми много... Не се чувствах добре като цяло. И разбрах, че всъщност аз нямам нужда от такава храна и че не се чувствам добре. Тя не носи нищо, освен едни калории, реално. Абсолютно. Така че бих казала, че по-скоро за личното си усещане и за моето здраве, по-скоро предпочитам да отстраня тези храни от моя Да, режим. да. А по време на тази безкрайно дълга в моите очи тренировка, има ли пауза за обяд? Има ли такава Ами, възможност или не? сега, в сегашния период по-скоро не, но ако нещо ми се приеде, мога да си взема един банан, няма никакъв Мгм. проблем. Някаква лека храна. Да, А по време на тези 8 часа, примерно, нали, да. казваме, че с 8 часа тренировка, трябва да имаш някакви моменти на пауза и на почивка. При нас е по-различно, не е постоянно. Някакси имаме елементи, които трябва да се свършат, имаме части, цели и съчетания, обаче между тях отдъхваме Да. малко и не е постоянно Не интензивно ти и се интенсивността. доспива. Не, Не се определено случва, не. защото те водя натам и щях Не. да задам въпроса. Случва ли се някой път така да лекичко някъде да седнеш и да ти се доспинка? Не. Аз си спомням, като бях по-малка и някой път, когато има състезания с повече участници, едно чакане и примерно безкрайно много серии на 60 метра и се започва първа серия, втора серия, ти си 27 серия и овчарския скок винаги има такива много големи пухкави дюшеци. Мгм. И сядахме на тези дюшеци и така по-старите атлети казваха, затваряш очички и за момент изключваш, пренасяш се и така трябва да се научиш даже да успяваш да заспиш Мгм. дори в някакъв момент. След това ставаш и продължаваш с активностите и дейностите. Та много спортисти са развили тази способност така да отдъхват и да заспиват на моменти и после да продължават да То е правят като нещата си. тип медитация. То може би е по-скоро като тип медитацията. Ми е интересно наистина и в твоя спорт. До каква степен, защото и ти казваш, окей, отделни елементи, ти отдъхваш между тях, но все пак 8 часа твоя фокус е върху нещо конкретно и това е доста изморително. Ние сме свикнали. Не ни се Вие сте вижда машинки. толкова тежко. Машинки, машинки. От кого приемаш съвети за подготовката си? Сега те хвърлям в друга посока. Говорим за подготовка и от кого би приела съвет? Най-вече от моята треньорка. А, Бих приела, разбира се, и от семейството си, нали, от майка ми, от сестра ми, но те изобщо не се месят в нашата работа. В смисъл, не се е случвало почти никога. Но да, от експертите в залата със сигурност. А имаш ли време за нормални неща, които Ами, те зареждат, за които имаш желание, които искаш да правиш повече, когато имаш възможности? да излизам навън с приятелки, да ходим да пием кафе,
да отидем на кино, на елементарни неща от живота, които просто това, че съм в контакт с някой, че мога да си споделя какво ми се е случило, ме зарежда. Почти всяка вечер говоря по видеочат с семейството си. Това също много ми помага и обичам да съм сама, но обичам и да имам контакт с хората. Да, да, това е много важно, много е важно. И като каза това за видеочатовете, те са изключително полезни днес, Да. защото аз също често съм далеч от моето семейство и съм толкова благодарна на тези технологии, защото преди години ги е нямало и аз си спомням, примерно, моите родители, как нямаха връзка с техните родители, колко по-бавно и сложно и тромаво ставаха тези контакти. Сега мисля наистина, че сме много благодетелствани в това отношение и това ни помага. Това ни Да. помага да гоним своите цели, своите мечти. А кажи ми, имаш ли хоби или занимание извън спорта? Нищо конкретно. Обичам да пробвам нови различни неща. Даже много искам да пробвам гранчарство. Много ми е интересно. Наистина ли? Да. Умееш ли с ръцете? Харесва ли? Отдава ли ти се? Рисуваш ли? Горе-долу. В смисъл, ако видя нещо, може би бих могла, но не съм страшен талант в ръцете, но ми е интересно да Това е правя много някакви интересно. неща. Аз те питам като човек, който е супер скаран с ръцете и когато стане въпрос нещо да се прави, аз съм питала, може ли с краката си да го направят, защото краката ме слушат повече от Да. ръцете и с двете леви ръце. Нали, така, класическо наименование. Това е много интересно с гранчарството. Защо не си пробвала още? Не ти се... Не ми се отдава възможност просто, но обичам така нови Да. неща. Много интересно. Може пък да ти се отдаде и представи си оттам се отприщва някаква енергия и започваш да създаваш някакви неща и правиш твоя колекция, която твоите фенове да си вземат. Ето виж, тук продължаваме, защото преди си говорихме, в предния епизод си говорихме за предприемачество и бизнес. Извън спорта, ще ти дам един личен въпрос. Извън спорта, на кого се доверяваш най-много? На семейството си. Сега си представи, че имаш един свободен уикенд без тренировки. Какъв би бил идеалният уикенд за теб? Може би бих избягала някъде на планина. Сега в това време бих отишла някъде на топличко, на уютно, да пия чай или топъл шоколад даже и просто да се любовам на някаква хубава гледка. Какво би искала хората да знаят за теб като човек, отвъд постиженията ти в спорта? Че се опитвам да запазя себе си, да запазя доброто и в никакъв случай не искам успехите и славата да ме променят като личност. Това е страхотно. А ако можеше да дадеш един съвет на себе си, на малката Стиляна, която сега започва, какво би посъветвала себе си? Какво би си казала? Да вярва повече в себе си. Разкошно. И ако трябва да формулираш твоето златно правило за сън и почивка, какво би било то? Че съня е много важна част от живота и дава много сила да не се подценява. Това е страхотно. Сънят е сила. Да. Разкошно. Стили, ти спиш много добре, ти си машинка. Ето записваме. Стиляна Николова е една машинка, шампионка, на която пожелавам още безброй години, състезания, медали, успехи и всичко, което си пожелаеш в и извън спорта да се сбъдне. С най-голяма обич ти го пожелавам, защото си страхотна и съм сигурна, че ще бъдеш все по-страхотна. Никога няма да се оставиш на нещо да те промени. Благодаря ти за този разговор. И аз много благодаря.